Добро утро, прекрасни хора! Неминуемо, независимо какъв начин на живот живеем, независимо през какво минаваш, ти общуваш с безкрайно много хора в ежедневието си. Аз също. Всеки ден срещам буквално стотици хора навсякъде, в студията, по улиците. Деня ми минава в общуване с безкрайно много хора. И от така опита ми с общуване с хора, мога да кажа, че има два основни типа хора. Може би ти си бил от едните, може би сега си от другите, не знам, но най-вероятно ще се разпознаеш по някакъв начин. Аз също съм била и от двата типа хора. Едните хора са тези, които търсят съжаление. Да, съжаление, много правилно ме чу. Те много често не си дават сметка и не го осъзнават, но търсят, просят, както аз казвам, просят съжаление. Другите хора са тези, които търсят решение. Обикновено, когато срещнеш свой много близък човек, вие отивате да изпиете по едно кафе или пък си отделяте време за един разговор, независимо дали по телефона на някоя пейка или просто в къщи. Много често обаче между близки хора тече негативна енергия, негативна обмяна. Много често онова, което си споделяме с близките хора, са именно тези неприятни неща, които не са се случили през деня. Обаче, има наистина два вида поведение. Едните хора са тези, които го правят, за да просят съжаление. Другите хора са тези, които имат нужда от някакъв вид подкрепа, от някакъв вид съпорт, от някакъв вид съпричастност, така че заедно да намерите решение. Много често, когато ти се случи нещо неприятно, ти го споделяш с всичките си близки хора. Какво обаче се случва? Аз го наричам така. Много често, когато ти се случи нещо, което не е много приятно, ти го споделяш с хората, които са емоционално свързани с теб. Нали така? Много често го споделяш с наистина твоите най-верни приятели, родители, деца, най-близките ти приятели, хората, които наистина са емоционално свързани с теб, хората, които ги е грижа за теб и хората, които ги боли за теб. Но не си даваш сметка какво правиш от една страна към тези хора, от друга страна към самия себе си. Нека да го погледнем малко по-детайлно и малко по-подробно. Случва ти се нещо не много приятно, звъниш по телефона и го изсипваш с цялата така палитра от краски, с които можеш да опишеш негативната случка върху много-много близки твои хора. От една страна, ти, разказвайки отново това, което ти се е случило, го преживяваш отново и отново и отново. Защото всеки път, когато ти се връщаш към дадена негативна ситуация, независимо дали тя е станала преди малко или преди една година или преди 10 години, ако щеш, ти всеки път донасеш тази минала ситуация в твоето сега и я преживяваш, защото обикновено я разказваш цветно, я разказваш емоционално, разказваш през цялата палитра от преживявания, през които си преминал и тогава. Да, ти преживяваш емоционално отново и отново тази негативна ситуация. Но това се случва и с близките ти хора. Ти ги въвличаш да преживеят една силно негативна ситуация. И повярвай ми, близките ти хора я преживяват с цялата палитра от чувства и емоции, с които им разказваш, точно защото те са емоционално свързани с теб. От една страна ти изливаш негативна енергия върху самия теб отново и отново, принуждавайки се отново и отново да преживееш тази случка. От друга страна ти го правиш и с най-близките ти хора. Сега ще кажеш, да, ама аз когато споделям, на мен ми улеква. И това е точно така. Когато споделяме,
Когато споделяме с хора, в които намираме утеха, намираме подкрепа, намираме безусловна съпричастност, тогава ние наистина така ще усетим едно истинско облекчение. И точно това е много тънката разлика, която искам да направиш днес. Аз не казвам да задържаш всичко негативно, което ти се случва в самия теб. Разбира се, че всеки от нас има един или двама най-близки в живота му човека, които, с които споделя всички тези неща, хора, които му помагат емоционално, хора, които го подкрепят емоционално, хора, които му дават едно енергийно рамо, една много силна ръка, много силна приятелска ръка и подкрепа. Това обаче, което се опитвам да ти кажа е, не го прави с всеки човек или почти всеки човек, който срещнеш през деня си. Защото се случва така, че ти едно нещо на теб ти се случва веднъж, но ти, разказвайки го многократно, ти го преживяваш многократно от една страна, т.е. то вече не ти се случва само веднъж, то ти се случва много пъти. И от друга страна, помисли си за всичко това, което изливаш върху човека срещу теб. Аз знам, че ти разпознаваш все по-добре такива хора, обаче за каквито говорим в момента, които идват в твой живот. Да, ти се променяш, ти започваш малко по малко да израстваш. Ти все повече започваш да се сияваш. Ти все повече започваш да се усмихваш чисто инстинктивно. И точно тези хора, за които говорим, те го усещат. И те чисто инстинктивно си мислят, че понеже ти си засиял, понеже ти изглеждаш по различен начин и твой живот започва да се променя, те като че ли се чувстват длъжни да ти изсипят своите проблеми върху теб самия. И го правят много често. Много често след такава среща с приятел, много близък приятел, ти си тръгваш прегърбен от товара на човека, който си поел върху себе си. А човека става от вашата среща супер лек, супер усмихнат, супер ведър и си казва и ти казва: ей, винаги когато се видя с тебе ми става много леко и приятно. Да, обаче на самия теб никак не ти е станало леко и приятно, защото ти си емоционално се свързал с този човек и ти си преживял през неговите очи, през неговите емоции всичко това, което той ти е разказал. Затова на него му е олекнал, защото той го е предал на теб, ти си го поел, той си тръгва лек като перце, обожава срещите си с теб, а ти си тръгваш, въобще не е този човек, който си отишъл на срещата. Сега ще ти кажа нещо много симпатично. Миналата седмица в Пловдив ме спря една жена, която много чаровно и разкошно създание, която ми каза така, тя беше супер импулсивна и ми каза: трябва някой ден да ни разкажете за всички трудности, през които сте преминала в живота си. Ето какво ще кажа сега на това момиче и на всички вас. Всички вие сте емоционално свързани с мен. Всички трудности, през които аз съм преживяла и преминала през живота си, са моя дар, който ме е довел до мястото, където се намирам сега. Само защото не съм се отказала, само защото съм продължила да търся. Но, ако аз ви разказвам всички трудности, през които съм преминала, нито на вас ще ви стане по-добре, нито на мен ще ми стане по-добре, защото всичките тези неща, през които съм преминала, аз ще ги преживявам отново, но и нещо по-драматично. Аз ще въвлека и теб да ги преживееш заедно с мен. Аз съм виждала хора, които са плакали, защото аз преди съм разказвала големи части от моите така проблеми в живота и съм виждала хора, които са плакали заедно с мен. Кому е нужно това? На мен ли това ще бъде в някаква полза или на някой от вас това ще бъде в някаква полза? Аз знам, че вие инстинктивно усещате в
мъдростта, която съм натрупала, че тя не е мъдрост натрупана от четене и от преповтаряне папагалско на разни думички и неща, а това е една мъдрост, която съм натрупала благодарение на наистина неравния, трънлив път, по който аз съм преминала. Пътя ми обаче сега вече отдавна не е такъв. И да, мъдростта я има. Както казват така мъдрите хора, не питай старило, питай пътило, защото пътилото е това, което може да ти помогне безкрайно много. Обаче, аз не съм човек, който предава нататък негативна енергия. Даваш ли си сметка колко хора ми разказват драмите и проблемите си цветно всеки ден? Всеки ден повечето хора, които ме срещат, те не идват да ми кажат нещо хубаво. Те още от вратата, както се казваме, започват с «Нека да ти разкажа моята история». И се започват едни безкрайни драми. Аз също съм минала през такива. Моята история ще ти разказвам тогава, когато наистина тя ще осмисли нещо, което да осъзнаеш в момента. Но просто да ти изсипя цялата тая мръсотия върху теб, защото ти си емоционално свързан, за да изпрося твоето съжаление, вместо да те заредя с нещо прекрасно, това, повярвай ми, няма да бъде добре нито за теб, нито за мен. Всеки път, когато понечеш да разкажеш нещо отдавна минало на някой, помисли си какво ще изсипаш върху този човек и дали това е нужно. Много странно е, но аз не съм го виждала другаде по света. В България ние хората като че ли се идентифицираме през нашата драма, през която сме преминали. И много обичаме да се заявяваме през нея. Запознаваме се с някой, започваме лекичко да си ставаме близки и в следващия момент ние вече започваме да си разкажем, а ако знаеш аз през какво съм преминал, а ако знаеш на мен какво ми се случи, а онзи етап от живота ми колко беше труден и тегъв, и се започва детайлно и подробно разказ на всички тези отдавна отминали неща. Пак казвам, много е важно да направим тази граница. Много е важно да направиш за себе си тази граница. Винаги помисли какво ти е на теб, когато някой дойде и изсипе просто една огромна камара с душевен буклук върху теб. И пак казвам, различавай двата типа хора. Когато приятел е дошъл при теб, за да ти разкаже проблема си, но за да намерите и да потърсите решение заедно, това е съвсем отделно нещо. Различавай хората, които търсят решение, от хората, които търсят съжаление, които просят съжаление. Това са два отделни типа хора. Тези хора, които просят съжаление, те не търсят решение. Те по-скоро имат нужда да те рекетират емоционално с проблемите си. Когато срещнеш такъв човек, знай, че дори да активираш цялата си енергия, цялата си добрина, цялото си желание да помогнеш на този човек, ти не би могъл да го направиш, защото самият човек не търси помощ. Той не е готов за тази помощ. Той не я иска тази помощ. Когато човек е дошъл за да потърси решение, ти ще го усетиш веднага, защото той няма да се фокусира толкова върху негативното преживяване. Той ще ти го разкаже, само за да ти очертае мястото, откъдето заедно ще тръгнете да търсите решението. При мен това също се случва много лесно. Човека, който търси съжаление, той разказва цветно, надълго, нашироко, в подробности, в детайли, в нюанси и той никога не задава въпрос. Той просто иска да излее върху вас или върху мен, това, което се е нагнетило в него. Човека, който търси решение, той няма да те обременява безкрайно с детайлността на нещата, които са му се случили. Той ще ти разкаже каква е ситуацията, за да ти даде общите очертания, да ти даде опорни точки и след това ще започне да ти задава въпрос. Всичко това се случва наистина конкретно и ясно. И пак казвам,
Помагай на приятелите си, помагай на близките хора, помагай им. Давай 100% от себе си, давай цялото знание, което си натрупал, за да им дадеш такива къси, къси пасове, да им дадеш шорткътове, да им дадеш такива кратки мостчета, по които те да преминат, за да не извървяват дългия път, който ти си извървял. Аз го правя същото. Винаги, когато виждам, че човека е готов за решение, когато иска решение, когато търси решение, винаги съм готова да дам прекия път, винаги съм готова да дам личния си опит, без обаче да давам съвети. Всеки човек трябва да вземе решението сам. Това е една съвсем отделна, много дълга тема. С това непрекъснато да съветваме човека. Решенията ги взима винаги самия човек. Отговорността за решенията също. Може да дадеш гледна точка, но не и готови решения. Можеш да така споделиш помощта ти, но не и готови решения, защото всеки човек има различно светоусещане. Така че разпознавай двата типа хора. Едните са тези, които изобщо нямат нужда и потребност да намерят решение, защото намирането на решение би ги лишило от тяхната способност да рекетират емоционално хората около себе си. Много хора се идентифицират през драмата, много хора заявяват себе си през драмата и на тях това им върши работа. Вярвам, че ти вече си го минал този път. Аз самата съм имала такива етапи от живота си, в която съм била точно тези хора, които са просили съчувствие и съжаление. Но съм успяла да застана срещу себе си, успяла съм да наблюдавам себе си, успяла съм да си дам сметка колко това работи негативно за мен. Успяла съм да се измъкна от това. Аз нямам потребност да разказвам за драмите, но мъдростта, която съм натрупала по пътя, по който съм преминала, е онова, което мога да дам сега. Има хора, които наистина имат нужда от помощ, имат нужда да намерят своето решение през гледната точка на близък приятел, на приятелска ръка, която да им даде нова гледна точка, и то реална, и то откровенна гледна точка, която да им даде един нов поглед към ситуацията, към нещото, в което те са вътре. Това е нещото, за което винаги бъди готов да подадеш приятелска ръка, да се хвърлиш, да помогнеш, да откликнеш винаги на близките хора. Но наблюдавай хората, които имат потребност да разкажат на теб, след това хващат следващата си жертва, за да разкажат и на нея колко им е трудно и колко са зле. След това следващата жертва, следващата. Обикновено те не търсят решение. Така че, когато се научиш да разграничаваш тези два типа хора, ще ти бъде много лесно да се съхраняваш емоционално. Защото обикновено ти си, понеже ти си много близък до моята чувствителност, аз знам, че ти си чувствителен човек. Знам, че си човек, който се преживява болката и тя минава през него като истински тайфун. Когато започнеш да виждаш отгоре, от птичи поглед, когато започнеш да разграничаваш тези два модела на поведение, ще ти бъде малко по-лесно да се съхраняваш емоционално. А това емоционално съхраняване е изключително важно за теб, защото един такъв огромен удар, който поемеш емоционално от близък човек, може да наруши твоя баланс за много дълго време. Може да разклати твоята устойчивост за много дълго време. И когато виждаш, че този човек е предприел реални действия, ти изпитваш удовлетворение, че наистина си дал една нова гледна точка и си помогнал на някой да се почувства малко по-добре. Обаче, когато виж, че си бил поредната жертва на този емоционален рекетьор, ти всъщност се чувстваш още по-зле, защото той не е само, че те е разклатил емоционално, но на тебе след това ти трябват часове и дни, за да се измъкнеш от там, където си отишъл. Когато се научиш да разпознаваш тези два типа поведение,
на теб ще ти бъде от тук нататък много по-лесно да разграничаваш и да се съхраняваш емоционално и енергийно. И тогава ще ти бъде много по-лесно да помагаш и да продължаваш напред съответно. А това ще ти бъде все по-важно от тук нататък. Защото колкото повече разцъфтяваш, колкото повече шлифоваш вътрешната си същност, колкото повече мъдрост натрупваш, колкото повече светлина започва да избликва от теб, толкова повече това знание ще ти бъде безкрайно важно, за да можеш да съхраняваш, за да можеш да разграничаваш и да можеш да знаеш къде да дадеш много, къде лекичко да се прибереш. Както казва учителя, някъде можеш да дадеш всичко, някъде нищо. Научи се да откриваш и да разграничаваш хората. Така че, прекрасно същество, преди да ти пожелая един магичен, дагичен и вълшебен ден, пусни тая светлинка на любопитството, на очакването, на вълшебството към новия ден, да запали пламъчето в очите ти. Пусни светлинката да озари лицето ти. Пусни на тази вътрешна светлинка да озари сърцето ти. И живей един магичен ден. Почувствай вълшебството на живота, почувствай привилегията на това, че днес си се събудил, че дъхът тече през теб. Почувствай привилегията на любопитството, което имаш да променяш себе си, да търсиш все по-добрата своя версия, да търсиш все по-правилната и точната гледна точка за теб самия към този момент. И наистина мини през деня си с вдъхновение, с чувство на радост и осъзнавай, че колкото повече любов, внимание и грижа даваш на себе си, толкова повече любов, внимание и грижа ще имаш да дадеш и на света, и на всички прекрасни хора, и на всички все по-прекрасни хора, с които си заобиколен. Защото животът е прекрасен и защото дълбоко в себе си ти го усещаш, че въпреки всички трудности, драми и неща, през които преминава всеки от нас, животът е изумително прекрасен. Вълшебен, магичен и много дагичен ден ти пожелавам. До скоро! Чао, чао!